Там. Това ще коментар за желанието на продължаване промяната днес да бъде освободена от Антон Славчев. Техните желания са безкрайни. Непрекъснато желание имат за нещо, а ние отиваме на избори след една седмица. Така че нищо няма да допринесе и днешния дебат. Нищо няма да допринесе нито за спокойството, нито за програмите, нито за съвместната работа на партиите. Толкова, ще видим как ще минат дебатите, ще говорим пак. Ваши коментари по още една важна тема, вчера чух и не на последно место, ако този скептицизъм в мен се явява от това, че в тяхната програма, си спомняте добре, имаше само едно име посочено. Това беше на Бойко Рашков, шеф на КОНПИ. Когато после си дебатирахме, когато бяхме заедно, просто начинът на разсъждение, как виждат дейността на тази комисия, ме плаши. Как я виждат? Какъв? Кое ви плаши? С Бойко Рашков начело, ние, за разлика от другите, сме много потърпевши. И когато дойдат да ви извлечат от вас, като севда, пред децата, и да пикаете в кофата, без никакво обяснение, Департамента на щатите го написа. Незаконно от две инстанции. Ще ви питам дали ще ви е страх и какво толкова ще мислим. Питайте друго. Управлявахте с тях. Македония. Ами, първо ние трябва да се постараваме като държава да покажем стабилност, да покажем възможност да вървим напред, а ние не го правим вече седми избори. И вие от самите нас, от мен сте чували, че навън България изглежда ужасно. Най-големите вестници писаха по Европа, че България не управляема. А що се касае, и тук имам лек, айде да не кажа упрек, но то пък не поискан съвет, не се дава. Явно с тези хора приятелски срещи, дори свързани с опера, не трябва да се прави. Извън официалното, ако се правят, където да се протоколира, ясно да се каже какво мисли едната или другата държава. И мисля, че те постъпиха подло с президента. Подло с министрите, които се видяха с тях. Най-добро намерено, това не мога да го отрека. Вярно, те са отскоро в управлението, говоря за Северна Македония, и протоколните неща не са им ясни на държавния протокол. То е ясно описано. За приятелска среща, какво се прави, за официална, за работна. Но, да речем, тук нямат опит. Но езика, който използват, има само едно извинение. Оставка на този министър. И ако не го направят, нито президент, нито премиер, нито министри, нито парти, трябва да се виждат, разговарят с тях. А ние ще направим всичко необходимо в Европейската народна партия да знаят какво са говорили и защо е нашето категорично решение по този въпрос. Господин Борисов, 50-то народно събрание юбилейно е към края си. Как ще го запомните, кое беше важното в него? Как ще го характеризирате като работа, като политика? Ми, щом отиваме на седми избори, оценката е ясна. И истинският, действително проблем, се чуда на колегите. Взривяват пейджери, взривяват се локи-токи. Създава се страшно напрежение върху България. Надявам се ДАНС и служебния кабинет бързо да обяснат какво се е случило. Защото аз помня атентата в Сарафа. Надявам се всички да го запомнят. Да си го припомнят по-точно. Бързо трябва да обяснат какво се е случило. Ливан. И много, много. Да, в Ливан. Да, в Ливан. Разбира се. Медиите в Унгария, по света, пишат, че България е пряко замесена през плащанията. Някой трябва веднага да го спре това. Тоест има българска връзка в този атентат? Аз не знам дали има или няма. Аз знам какво пишат
унгарските медии. А там България се посочва и София като седалище на фирмата. Нали така? Това беше.